Реших да се включа в стажантската програма на Трикон, тъй като имам огромно желание да се развивам в сферата, в която съм се насочила, а именно графичния дизайн. И според мен няма по-добра възможност от това да попаднеш в една реална работна среда, където да имаш възможността да се учиш и да попиваш умения от вече изявили се професионалисти. И също така исках да затвърдя убежденията си, че именно дизайнът е моето нещо. Включих се в програмата с цел да се докосна до реални проекти и реални хора, да подобря своите умения и знания и да натрупам нови. В стажантската програма на първо място научих какво е екип и екипна работа. Успях значително да надградя знанията и уменията си. Определено придобих самочувствие за развитие за напред в тази сфера. И не на последно място успях да се науча как правилно да организирам времето си и работния процес. Както научих доста неща за самата себе си, така научих, че човек не трябва никога да се страхува от провал, когато се впуска в нови приключения или тепърва научава за нови неща. Една дума не стига да опиша моето Трикон лято, но ако трябва, то думата е вълнуващо, беше удоволствие за мен, наистина благодаря. Думата, с която бих описала своето лято, е продуктивно.